Рождественският пост, преди да излезеш всяка сутрин, помоли Бога за тези 3 неща. Ако ги произнесеш с пълна вяра, целият ти ден ще бъде благословен. Първо, Господи, в Твоите ръце предавам живота си, намеренията си и целия си ден. Моля Те напълно да направляваш стъпките ми, думите ми и решенията ми, та да се изпълни Твоята воля, а не моята. Второ, нека Твоят мир да придружава всяка моя стъпка и където и да отида днес, нека свидетелствам за Теб с любов. Трето, моля Те, изпълни ме със Светия си Дух. Запази ме от всяко зло и обновявай силата ми. Напомняй ми непрестанно, че Ти си с мен. Напиши Амин и всичко ще се изпълни. Можеш и да запишеш тази молитва и да я повтаряш всяка сутрин, а когато я споделиш с онези, които обичаш, благословението ще продължи да се умножава.